Чай малко само да разгрея коляното и да... Го правим това рано, че искам да спа. Много ще спа, казвам ти. 10 часа ще ги отлепа. Извинявам се, искам да питам нещо. Да. За наболните стероиди, какво мислите? Твърдо брат. Против анаболните стероиди. Това е да. Правилно. Само се напомпа малко, къде съм начал да покажа какво е реално. Да кажа за предишния клип, понеже не знам, защо Котсто е решил да изтри половината клип, де тренирам аз. Понеже той тренира с 4 пъти по-малки тежести от мене, не знам какъв е комплексът тук и каква е базата за сравнение. Но това са обстоятелствата, драги зрители. Другия път пишете в клипа отдолу, искаме да видим лабата. Казах, сестра ми си иска горницата, не може да... Дадах, че от вкъщи нямаше горница, сега не иска да я връща. Тя сега не е ли за 5-ти клас? Краката болят ли те още? Болят ли те още? Не. Меки са. Ама боли ли те? Не, добре съм. Вчера ми беха още леко изморени, ама днеска са добре. Знаеш какво гледах до преди малко? Много я клип. Тони Стораро при Тото. Как се... Теглял ли са? Теглял ли са? Да си се мерил? Теглял, да. Да. Слага естествено, Ти да ни тренираш с... Петица, ако искаш за мен сложа 15, за тебе петица. 2,5 слушай. Ще направиш 2-3 повторения по-малко. Пак ще режеш клипа после. Знаеш, какво ще да ми я дигнеш, защото... Давай, спокойно, дигни друго. Не, дигни друго. Аз мога, просто ме боли. Нещо, не знам, що така. Пуски. Диша. Една десятчица, не да правиш повече и да можеш. Виж кой е пълно повторение тук между. Да знаеш. Не е това. Ти мене ще учиш за рамова. Мъква е шибан хобит. Аз съм 1,75 м. Той е 1,71 м. После аз съм бил хобита. И аз си виж краката, бе. Че носи 47 номера си 1,70 м. Ти знаеш какво означава? Big Dick Gang, бро! Моята вика, човек усещам му веници. Към това не бях го чувал до сега. Викаш, е просто Йорки. И се поява снимка на Декстър. Как помпа играчката. Дай! Стъпи здраво на крака, ари буте. Айде. Само последното искам да пуснеш бавно, да не направим някой фал. Контролирай, да. Още на сериал или? Да. Добре. Служи по една десятка още. Мали! Нагърмян ли съм, бе? Ай направи една серия за всички джендъри в залата. Аз трябва да направя 30 повторения. Пускай! Дръж си краката. Айде, можеш. Това. Нема, тук ми е по-трудно. Трябваше другата първо. Хайде сега лами дай другата. Супер. Хоп. Сега толкова. Вземем да се примъчим.
Котото е казал, ще ходим в залата на Пулеве. Вика, ще ти покажа малко техника. Вика, лав, апъркът. Опрекат. Знаеш ли го това? Вика, лав, апъркът. Лав, 10, лав. Вика така, апъркът. Това е тази кал, къде пиеш, бе, човек. Не да пиеш от елексира, ще станеш здрав, бе. Хареса ти малко. Бай, отпиха една глътка. Това на вкус е хубаво, на цвят е като боза, брат. Ей, се недоволства, бе. Що е сега? На мен никой не може да ме майка, освен майка ми. Свършихме тук. Имаш Да. още една? Не, свърши. Давай, тук не искам никакви почивки. Чаквате една серия ли нямаше в целите Не, бе, клипове, имаше, бе? бе, имаше. Аз не мога да разбера какъв ти е филма, за какво направи 6 минутен клип. Ако ще Между подобра. другото много цепя дърва не се има. Ако верно търсите нещо дърва, ще... Не искаме пари, не искаме нищо, правим го за славата само. Абе, да има храна. Мисля, поне малко храна. Да. Храна, Ето, това е много важно. храна и вода. Много ма болят нещо, лаките остаряваме, човек. Е нормално, 4-6. Ай, шибан хобит. Виж сега, какво ще направим? Слай всичките, бе. Слай ги, бе, слай всичките. Правим десятки, надолу сваляме. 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 И не се навеждай напред, ако обичаш. Пробвай да контролираш тежестта, приятелю моя. Добре. Control the weight, baby. Още имаш. Аре бе, дигай догоре бе. Ще тренираш? Ай, можеш. Сваля. 3, 4, 5, 6. Аре бе, брат, няма да свалям още бе. 1, 2, 3.
Мале, много. Много ме съм помаха. Много ме съм помаха рамената. Ти направо като мен вървиш, Коста. Сванах се. Не знам кое искаш да правим още, ама аз съм приключил. Какво правим? Разтваряне напред. С една ръка. С една ръка? Да. Не избутваш право напред, една идея към средата. Добре. Можеш и ти да... Ти моят телефон ли? Не, бати. Влакът е изправен хубаво. И защо редуваш ръцете? Не съм чекал да ги редуваш. Аз това те питах да ги редувам, ти каза да. Да, бе. Казах ти по една, ти каза да. Питам, с една ръка ли? Имаш Да. го на клип? Да, имам го ще. Няма да бъде изрязан. Мале, я виж, що си е вкарал гаш горе до главата. You fucking faggot. Поздрави за Ники Китайца. Да, залата е много празна без тебе, Ники. Знаеш, какво бях полудял един път, сега като бях в подготовка, викам, в смисъл, по най-явния начин влизам в дезодорант, брат, в залата. Ама направо минавам около тея, ако лагиш нарочно и тъй. В смисъл да се усетиш максимално, че лагиш на лайна, брат. Един дезодорант няма ти стигне, брат. Баци, не може аз да съм на химия и да тренирам и да не знам, когато има някой хора на пола да се почат повече. Има хора с проблеми. Няма проблеми, брат, извинявай, това е хигиена, извинявай просто... Не, аз познавам хора Не. хормонални проблеми, където се мърдат повече. Знам и аз имам такива приятели, обаче те като го знаят и се грижат повече за това По принцип, нещо. да. Приятел, Ми смърти, брат, на букук ми е гадно. на един приятел да обяснявах, викам, по някакъв път ми харесва, викам потни момичета. Ама не след дискотека потна, ами след тренировка, разбираш, че е различна пот. Ма вкарва и да мулт, разбираш ме. По принцип, ако феромоните ви много си съвпадат на теб, ще ти харесва как мирише потъна това момиче. Ако не си съвпадат, ще ти е гадно. Това го има. The more you know. Educated. Fresh out the boat. О, добре, защо е това? Цялото нещо. Примерно виж Summerfield, като сменя просто и прави някакви такива. О, чакай бе, Summerfield. Пък аз съм си измислил мое нещо, разбираш. Това И оттам, ти ще брутално. е защото съм бил сервитьор в Дубай. Аз съм бил нещо друго в Швейцария. Дюнерджия. Друго ли почва? Задно рамо ще правим. Гърба направо здравна чиникия, гледай какво става. Да, Последна. Гледай сега, какво ставаше? Изтискам тази серия. имам един въпрос към тебе. Според тебе, кое не казвам най-готиното или най-де ти харесва, най-интересното животно в света за тебе? В смисъл, де ти изглежда само да кажеш, че направо като извънземното не е нещо дета, кое и тук, нали ще what the fuck, man? Ти си човка, брат. Брат, ти виждава си го това? Баче, нормално човек с такава коса да каже нещо такова, по принцип. Ти какво искаш ка? Хамстер! Брат. Аре, не делфин, ама знаеш кое нам е най-интересното животно? Шибаните кенгурута, брат. Аз съм виждал, не съм и кой знае. Искам да пуснеш сега един клип.
братле, заклевам се, шибаното кенгуру се едно е на 2 грама тремболон, брат. Брат, и тъй дет прави цялото на вени, ръцете му и такива. И като се бият с други животни, като се изправят и тъй, брат, още на шамари, бе. В Перник има едни бели То кенгури. не е смешно, ти нещо бой бият, бе, бате. Ема, това не изглежда извънземно, аз ти говоря нещо Как като да не изглежда извънземно, някакво дълго са и такива ръце целите на вени. И стоите и че Ръцете са ми къси, бе. Те имат къси ръце, бе. Краката са ми много дълги. Донейт на моя револют, за да намерим кенгуру за котчето да се сбие с него. Абе, брат, ти изглеждат много брутални тези животни, бе, човек. Много обичам животни. Да. На мен мечтата ми е, не се шегувам, ако имам достатъчно пари да си отворя приют за кучета, баци. Не искам да има кучета на улицата. Аз съм, сега не звучи, може да звучи гадно, но по-ми е жал за кучетата на улицата, отколкото за хората. Защото хората в повечето ситуации, сега нали, да не изпадаме в такива ситуации, всеки изпада в всяка ситуация. Но в повечето случаи, повечето от хората просто ги мързи. Говоря за тези определените, които ти чищат стъклата на светофарите, ти мятат топ. Аз не им дам ни. Аз им давам, ако имам в мен им давам, защото Господ, ако ме е дал възможност да дам, винаги ще дам, независимо ако иска да отиде изкупа алкохол, който си иска, не ме интересува и цигари им давам. Обаче чуй куче дете на улицата, примерно, то не може да се помогне, брат. В смисъл, представи си, ти имаш куче, си го държиш, си го храниш, навънка кучето как стои в снега, брат, се умира. Това е гадно. Махаме, нали? Да, приключихме. Винаги животните, не знам, защо много съм ги мислил. В смисъл, кучетата, примерно, брат, не заслужа. Или пък някои хора си вземат кучета, брат, държат ги 1-2 години и как си ставаш кучето, бе? Има такива... и някой такъв. Абе, брат, има такива хора... Абе, пускай го човека от колата си, бе. И заминавай, бе. Ти сърце имаш ли, човек? Какво Но става? някакъв път между градовете, такъв. Извънградски. И го заебават и си тръгват. Баци, ти не са хора. Няма такива животни като кучетата. Няма такава обич, няма нито един човек. Какво правим сега? Почваме, не, ще направим само още 3 серии, искам фейспул и тогава ще направим вече трицепс две упражнения. Ще почнем с хубавата машинка. 2 по 3 или 2 по 4. Защото добре. Или 3 по 3. Не ме страх, че ще ми порасне много ръката, човек. Почвам да изглеждам, казвам ти. Правил съм проблеми ги да имат. Всека една шега, където като я кажеш, той трябва да ти обясни, защото... Абе, как ти да е? Какво века? Аз казвам шега и ти после като тя. А защото? И почне да обяснява шегата. Брат, застреляй се! Дигни се главата нагоре. Почти по-назаде. По принцип не. По принцип не. Чакаме гражданска защита. Чакам гражданска защита в момента. Ай, ходим да правим. Тренд Твинс България. 20 кили една? 2. Ето тук е най-задушно в целия фитнес. Най-гадно. Ще го повърна. Та сега няма да смятам. Що? Защото е леко. На тебе особено ще е много леко, защото си много силен. Такъв съм. Аре да. На широкото ли го фащам? Да. Да, няма смисъл, то сега ще даже я правиш. По-още една десетка и да късаме трицепси. 2 още, 2. Did this motherfucker just fart? Не. Не. Аз ти казвам, ако замиришеш, ще нокаутирам чувство. Брат, сега ще умреш. Човек, има някой вечер, където
причина да умра, отколкото да си го душкам. Казах ти, че това ще е тежко. Не, бе, викна още един път и ще изгоня от фитнеса. По принцип, без да се шегувам, имам право да гоня хора в залата. Преди си могъл, сега какво ще ми кажеш? Ето като да те сгъна въгъла. Ай, помисли си направя серията. Че ми продаваш подготовката. Аз ще го фащам да го фана тесно. Не, фани го на широк. Аз обичам тесно. Да, предполагам. Не. Оф! Предполагам, това ще бъде изрязано от клипа. Я ми свали една. Добре. Искаш да сваля още? Ще боли лакътя? А? Окей ми. Ако се боли, пробвай да пускаш повече. Някъде има някакъв стреч. Справим още тук? Не. Още едно здрици. Още две имаме даже. Днеска голяма тренировка. Стига глупава този спортник, че стана като халат. Това е тениска. Рязал ли се? Аз съм такива. А, не бе, не изглежда. Много хубаво се отрязал, бе. Брат, аз знам как ги режа. Много хубаво се отрязал, наистина. С това ли? Да, ама ще... все едно ще го супер сетваме. Ще правим 10 на широко, 10 на час. Глей, Коста. Глей. Това си сега тия с ръки, човек. Избутвай напред, не към тялото ти. Але. Това си съм, бе. Бах ти руките, човек. Този път ги завъртях първо на тясно напред. Последна серия, 100 повторения правим. Пак си сложил плюс 10 стрентовувки. Аз що нямам такива на Коледа, за Коледа, що ми вземе, бе? Защото наши днес гледах за 50 лева такова цяла пижама на Шрек. Все едно съм Шрек, брат, мислих си я купа. То на теб не ти трябва. Преди си серията, че изтина мускула. Ай, каси. Голяма ръка, празна глава. Чува ли се готов, Слав? Оня ден, извинявай, ще прекъсвам, виждам това фантастико с тази баба, защото да... Брат, тя ми плаща, ай преди серията и не кажа такива неща пред хората. Релакс позата в началото. Ръцете надолу. Дръжте. Дише. 5 секунди поне. Добре. Леко се наведи напреде. Не, напреде. Ами... Я почни и го пробвай пак. С ръка гледаш да ни прикрива... да. Аз от тази страна не мога да кистявам. Нищо. Ще обърнем пак от другата после. Пак изпъчи гърдите. Тази поза е много трудна винаги. Ма не ти е толкова зле. Сега обръщаш гръб. Ядай най-широко. По-добре го направи този път. Я легни леко назад. Леко и гърдите нагоре. Добре. И аз се отпусни и го направи още един път. Гърдите нагоре. Това... Добре. Двоен бицепс гръб. На пръст не мога да става. Ще свикнеш, баце. Добре. Релакс от другата страна. Да. Има едно леко, виж, леко се едно съм... От тази страна изглеждаш много по-хубаво. Стигни. Не дей да гледаш натам, гледай напред. От тази страна ти стои много по-хубаво. Тази страна ти стои много хубаво. Забия пак, ама задръж. Точно е така, както се направи.
Не се пренатягай, искам наново. Не се бум, пак, буф. Направо я стягаш и им правиш дън. Разбираш? Изкарай въздуха. Добре е тази поза, Изсущаваш, много гадно е. Встрани гърди. И от двете страни искам да го видя. Обаче въртиш. Виж да въртиш си дупито още. Към камерата сега. Тук се хващаш. Стисни хубаво тук. Не се навежда, искам това да е една черта. Добре си. Всяка поза почва от краката. Този крак въобще не трябва да се вижда. Този въобще не трябва да се вижда. Кликни още надолу. Завърти леко. Много. Че ми кръпят всичко. Стискай тъс навътре. Добре. Дай от другата страна да видим сега, пак същата поза. Пак много. От тази страна ти определено постигне тук. Натисни с гърда. Добре. Стигни корема, изправи се леко, натисни с гърда, изравни. Не. По-надолу. Тук не искам да има място, ето място, не искам да мога да спъхам ръката аз тук. Добре. Двоен бицепс впред. На тази поза ръцете по-нагоре ти обясних, това да сочиш напред, ръцете по-нагоре. Вижте как изглеждат по-големи. Ядай коремно бедрена. Както ти е удобно. Ето е много готино, да. Пробвай само ето също. Добре. Тази поза също ще е хубава. Я стигни още корема. Забий трицепса. Хубаво. И двамата сме дебели. Той няма да отслабва, защото няма смисъл, но поне ще сваля някой кило след 2-3 месеца, евентуално. Колко време ще качвам? Ще спирай всичко.